Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате на инстаграме Китен МП, че дай да токи малко със закъснение, понеже кучето реши да ми изяде интернет кабелът и... Така, да започваме. Тук има някакви простоти, аз си нямам идея какво става в тази игра. Start by choosing available level, rate your heart out, complete all objective per level, beat a level. Добре. Започваме с това... Ние сме някакво коте, което е злобно и е готово да ни изяде. И най-накрая играта реши да зареди, аз съм някакво сладко коте, което... така. Press escape to close. А, аз без исках се изаках. Какво стана, чакайте? Спри, спри, искам контролите. Аз не ги... movement с това... Да, sprint с shift space jump. Мога да съм лазер. Миниган. Гранати. Ексият и... мога да влизам в коли! Вау! Добре, съвсем се... Ride the pet store, добе. Бяло. Минимап горе имаме. Стрелям лазер! Ооо! Това е много злобна котка. Акъм навсякъде! Така. Печо! Пидвам! А, фак! Чакайте. Нямаме! Опитвам се да вляза. Time remaining. Какво стана, бе? Mad skills. Какво стана? Колата ми угасна. Дум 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 дум. Погледнете горе на мини-мапа. Achieve 150 хили скор. Добре, колко време имам обаче? А, петел. Инсейн. Чайте, така почам бору сочки, нали? kill all humans. О май гад, аз не знам къде са хората тука. Я моли ли двете да ги държим, не? Хора, къде сте? Медкит, да го взема. Добре, се нужда обаче. Drink. Drink water. Гладно съм. Гладно съм, някъде има ли храна? Ох, тука. Получих още един ачивмент. Ох, тая е толкова откачена игра. Яш бараните. Не, тук има пиене. Така, вода. Да, обаче няма никъде храна. Фак. Хорка, не мога да намериме храна. Дринк. Тук има само напитки. Пазете се! Дринк още. Аз ще умра от глад! Фуд! Нахраних се. Найс. Чайте тук да разчистиме малко. Мале, FPS-а ми просто е брутален. А, човек! Човек! Умри! Умри! Така, сега. Целта ни е да убием всички хора. Така. Още колко хора има тука? О, боже. Трябва постоя... Мале, нещо ме, не! Паяк! Паяк! Как да го убия? Фак. Той затова има медкит. Динозавър! Какво е това, бе? Какво е този динозавър, бе? Оле боже. Откачена работа, храна. Медкит. Още динозавър. Наистина много откачена игра. Така, може да излезем от тук. А, ето там има човек. Ле. Аз просто държа копчето и не спирам. Като месомелачка съм. Така, бързо. Там има още една кола. Човек. Трябва да умреш. Kill all humans. Проблемът е, че не виждам никъде другаде хора, обаче ми пише да убива всички хора. Фак. Явно. Ох, чакайте времето. Трябва да трупам време. Ле, край. Това беше провал, май. Време! Фуд! Паячко. Убихме паячкото. Леле, времето ми стича. Дай коте, дай, коте. А, още един човек. Добре, сега ни трябва само 300 000 точки, давайте, ще успееме. Не ни трябва кой знае колко.
Проблема е, че материалите, дето чупиме, започва да свършат фак. Не, ще се провърля! Кой от тия двете работи по-бързо, бе? Давай, давай, дай, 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 дай. Чувам всичко подред. 270 хиляди. Дай, коте, знам, че можеш. Ти си звяр. Ох, хайде, бе, тия точки не мърдат. Това ме притеснява много. Че точките не ни мърдат. Много бавно. 280 хиляди. Храна. 290 хиляди. Айде! Съвсем маличко ни остава. 300 хиляди. Маткиус. Мял съм. What? Мял съм. Level complete. Най-накрая, хора. Enter to return. Ето, хора, върнахме се в главното меню. Това ще бъде всичко от тази игра. Надявам се да ви харесала. Ако искате да продължа с нея, харесайте този клип, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал. Зърмезите в сега не бори. Чакате мен. Ще си видим следващия клип. Чао!